Да, да обиколим. Отстрани може да има някъде. Само тук и после. Дръж да ми я подадеш обаче, после. Дейна. А? Много се стръмна и хузгал. Дръж да ми я подадеш после. Ти искак сляха? Дръж да ми. Снима в момента. Леко секенци. Не е ли тук ли чакаш? Не, искаш. Ай, влез. Чакай да само трябва. Това е фенер. Да? Фенер това. Не. Да. Вече да, бе, влизах хубаво навътре. Тук има една дъска, деца, Стефани. Там по-дале? Не. Стръмно е. А, по дъската са върни? Да.